Благодаря, уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа комисари, уважаеми колеги, уважаеми господин Борисов, поздравявам ви с края на българското председателство. Правя го без излишен патетизъм, защото нито Европа, а още по-малко пък България имат нужда от него. Както нямаме нужда и от режисирани аплодисменти, защото те пречат на обективния анализ. Това го казвам по принцип. Безспорно нашето председателство възроди позабравени през последните години политики на Европейския съюз. Няма как да не отбележим позитивното развитие на политиката по разширяване и в частност акцента, който беше поставен върху Западните Балкани. Днес за 4 от държавите картата изглежда начертана, но не трябва да забравяме и останалите две – Косово и Босна и Херцеговина. Силно се надявам, че предстоящите председателства ще продължат активно да работят за интеграцията на Западните Балкани. И въпреки напредъка, поради законодателни инициативи, пред нас остават жизнени за общото ни бъдеще въпроси. Европейският съюз продължава да се намира в трудно положение. Липсва значителен напредък по Брекзит. До миналата седмица нямаше ясно решение на бежанската криза. И все още не е ясно как ще се справим с управлението на миграцията и редица други общи предизвикателства. България получава поздравления за добре организираните събития от календара на председателството, но не получава потвърждение, че е сериозна икономика с покана за еврозоната. Затова и няма изразено официално намерение от страна на българското правителство. Не получихме потвърждение, че сме държава, на която може да се има доверие с покана за Шенген. Въпреки публичните обещания за това, заедно с Румъния продължаваме да бъдем част от механизма за сигурност и проверка. Страната ни може да се гордее с приноса си към европейската цивилизация. С делото на светите братя Кирил и Методи, спасяването на своите евреи, уникалния си съвременен етнически модел. Тук примерите могат да бъдат много. Но няма как да се гордеем с факта, че първи в Европа овластихте крайния национализъм. И с това въведохте двойственост по отношение на ценностите на Европейския съюз. Разбира се, че ГЕРБ го направи с благословията на Европейската народна партия. Така се случва и в други държави. Няма как да се борите с двойните стандарти на европейско ниво, когато показвате двойственост по отношение на принципите в собствената си държава.